Лички, здравейте! Добре дошли на моят рожден ден. Има пияни вижте. Хайде, идвайте. После ще едем, сега ще говорим. Аз си слушам интуицията. Преди малко тя ми казва: обличаш си тая блузка, аз бях забравила за тая блузка. Обличаш си и правиш едно видео да кажеш на хората за новия си проект и за 4-те си рождени дни. Първият ми е днес, другият ми е утре, третият ми е на 30 ноември, четвъртият е на 20 юли. При всяко падане аз си удрям главата. Ей, железна глава, бе. Коляното се щупи, главата не се щупи. Имаше 2-3 белика тук, ама няма значение. Аз и така съм си красива и така си се харесвам. Милички, имам още един рожден ден, 23.10.23 година. Там е датата на новия проект, който казва така: щастлива и здрава душа моя. Тая година направих много неща. Последните 5 години нищо не направих. Само 4 нови живота и съм изтърпяла толкова физическа и душевна болка, но това е друга тема. Не се хвала с това. Хвала се с книгата си, с проекта сега, който искам да ви представя рейки терапия, личностно развитие. Дава ми 50% отстъпка. Обещала съм на Бог и на Вселената да помагам на хората. Никой не дава 50% отстъпка. Няма друг човек в света да дава 50% отстъпка. Да, аз съм единствена по много неща. Номер 1. Знаете го това вече. И сега, 21 дена рейки терапия ще ви извадат всички заспали чувства, неподозирани чувства. След 1 месец ще бъдете преродени хора. Ако имате желание, тук съм, знаете къде да ме намерите. Щастлива и здрава душа моя. Благодаря ви, милички, да празнуваме сега. После ще поспим малко. Други ден пак ще празнуваме. В събота е други ден. Тогава имам рожден ден на едни приятели. Така 4 дни. Ихо. Нищо де. Ние сме си заслужили празниците. Благодаря ви, слънчица мои. До следващия път. Всичко добро ви пожелавам.